зеленого пистолета. Тухай, има три зелени. Абе, аз дигнах пистолета и това започна да отчита. 38 стотинки отчета, още не съм сипал. Скивай, 41. Викни некой. 51. Как става тази работа? Нет, въобще не сипвам. Ще направи ли левче? 61. Ела. Ела за малко. Гледай какво става. Аз не съм капнал още. Още не съм започнал да сипвам. Вече имам 70 стотинки до тук. А, това си дори още. Добро и още. 73. Може би си 77. Добре, айде да не трупам повече сметка, защото нищо не съм сипал, виж. Да. Това е проблем. Пренеси се на моята клонка. Не, ще сипа на друга бензиностанция просто. Няма да зареди тук. Ми не, ще изнекъде на друго место ще зареда. Благодаря. Оправете го това, не е окей. Просто сега го забелязах. Да, не е окей така. Аз тук няма да зареждам. 80 стотинки от въздуха. Това е ясно. Еми, управете го, не е окей още това. Нали, е много ефтино горивото. Тъй ще ме к***а през гащите. Кво е това, бе? Е, това е лепо някак. Еми да си оправят нещата. ОМВ, бате. Сега къде я зареда? Трябва на изхода на София, ще зареда някъде. Какво ти има бензиностанция от петрол? Имам. Петрол са същите 3,40 и зареждаш въздух. И го държаш в ръка и не питаш. Държа го в ръка, имам го на видео. Снимам ли? Снимам. Снимаш, да. Въобще не съм натискал нищо. Нали видя как го държах? Да, ясно. Ами кажем, очевидно, като се дигне пистолета и... Значи пистолета е... Такса... Няма, какво е, каква се бъде тази такса? Е, той човек е няма нищо. Докосване. Значи ти няма никакви стотинки, защото пистолета ми отчита във въздуха. Имам го на видео. Аз ли да ги плащам? А, извинявай, аз ли да ги плата? Чакай да те питам само. Не, извинявай, чакай. Аз ли да ти ги плата? Ето ще ги плата. Не, разбира се, че ще ги плата. Там да знам, какво прави. Еми, аз ви казвам. 80 стотинки, след ви левче 20 отгоре. ОМВ ще обеднеят от моите 80 стотинки. Хубав ден ви пожелавам и си оправете... Не, задръжте ги. Задръжте ги. Благодаря ви много. Оправете колонката, защото това видео отива в интернет, така или иначе. Да, много добре. Да, ама... Нали знаете, че клиента винаги е прав, особено на цената на тия горива? Имам го на запис как държа пистолета. И сега тая колонка трябва да я спрете, защото явно има дефект. 80 стотинки са 80 стотинки. Аз съм зарадила всички колонки, не е много дефект. Не знам. Аз утре сутринта ще кажа. Утре сутринта вие ще много напечалва. По-добре сега го направете. А сега ще я спра, не е проблем да я спра. Спрете я. Хубава вечер ви пожелавам. Аз ли да ги платувам? И давам ти един лев да държа пистолета на ОМВ, бате. Да дам едно левче за тази чест. Да им държа пистолета. Въобще не се обяснявай повече. Това е. Нещастници. Какво има?
боклуци не ни. Изедохте народа, изедохте. Аз ли да ги плата? Не, аз ще ги плата. Досвидеха и 80 стотинки на тъп***. Не е въпрос на стотинките. Айдате, аз не ги имам това. От всека да искат да ти го сложат. През гащите обаче да не го усетиш. Не, не, то се усеща. То се усеща, да. Като го поемеш. Долна.